Когато преди години измамника Ивелин Михайлов влезна в моя офис, ми предложи да инвестирам сума пари в неговия исторически парк. Аз днес преди предаването си направих труда да изчисля колко пари щях да съм взел, ако бях послушал. Не дейте измамник, защото не е осъждан. Когато той дойде, си сметнах днеска, щях да имам 2000 лева от тези 25, които той искаше да ми вземе тогава. Тоест 10 години по-късно аз щях да съм си върнал 1/10 от това, което има. Тоест след около 100 години Ивелин нямаше да е измамник за мен. Така че позволете ми да го наричам с името, което правилно мисля за него. А това е един обикновен шмекер. Въпросът е сега, ще им направят ли услуга на Величие, ако наистина им разбият групата? То се тая не, тя приключва тази група, тя нищо не върши. В тази група Величие има един човек, който има декларации, водят хора, които са недоволни от Борисов и Пеевски, обикалят страната много. Има човек, който работи и който прави нещо. И това е уважаемия мошенник, както му казахте името там. Другите са една пародия, една парлама за този човек.